На Рамазан Байрам във всяка къща на джебелското село Софийци тече трескава подготовка за празника в очакване на гостите. Сред тях е и семейство Мустафа. 72-годишната домакиня Мерием е наготвила множество традиционни за празника ястия, а те първа ще прави и други. Айде, заповядайте! Днес съм готвила яхния, имам с картоф, ще готвя още. И капаман ще готвя, и бюреци не съм готвила още, и баклава има, сарми има, това е. През целия ден ги посещават съседи и роднини, с които по традиция си взимат прошка. Байрам байрам осън, Аллах текрар на ергирмек на себе син жена. Мериям и съпругът ти са в очакване и на децата си. Зор не давам, когато идват. Но ще дойдат тези. Да, за това годве, да, ще дойдат. Ама днеска, ама утре, не знам. Имат двама сина, но само единият ще успее да посети родителите си. Той ще дойде с нахата и с внучките заедно. Другите няма да могат да дойдат. Две прекрасни дъщерички имат. Другият живее в Турция и няма да се видят за празника. И аз имам снаха и момче, не могат да идват. Нали, заради ковида. Те откъде са? Кестел, Бурса. Говорейки си за Рамазан Байрам, Мериям си спомня как са го отбелязвали на младини. Преди години по-хубаво беше. Ние старите отиваме да седуваме ръцете, пеехме и даули имаме, имаше, играехме с топка и пеехме. Всички правихме. Междувременно през целия ден деца от селото обикалят къщите с турбичка в ръка, събират бомбони и искат прошка от по-възрастните.